Здравейте, потребители! Това е втория парт, както се спряхме тук. И сега попитах приятеля си. Каза, че спринт още не е бил готов. Но за сега ще отидем на Warp. Къде? Warp преминахме. Warp Survival. Warp Survival. Ето го и Warp Survival. Както виждате, има много дървета. Примерно за малко бъгна. Ето ги дървета. Има зайчи. Но близо направено е до гора. И има свободно място. Можете да чупите различни неща. За тази червена линия има PvP. Може да се биете и други неща. Тътътън. Сега отиваме на Warp Survival 1. Ето. Там майче не е готово, но де да знам. Но Survival 1, ако ви харесва, тук са спуснете. Ето вижте. Тук не знам кой направи. Но тук няма много дървета. Има храсти, вода има. Там има нещо като гора. Там можете да тръгнете. Но за сега тук. На мен ми хареса първия сериал, но за сега ще покажа и Warp Villager. Ето го и Warp Villager. Тук Villager има, както знаете. Направо не са го кръстили Warp Villager. Аз тия неща тук ще го оставя. Ето. Тия тук се срещат. Тук идваш. Сено, че този го питаш. За 24 хартия ще ти даде един смарагд. Тук за книга и смарагд ще ти 12 смарагд, омагиоса на книга. И така. Този какво ще ни даде? За 18 такова смарагд ще ни даде. За 16 сурово пилешко ще ни даде смарагд. За 21 кола. Тук за смарагд не печена свинска пържола не си струва без това. И тия не си струват. Ето там има Villager. Тук има. И тук. И втория парт беше толкова. За после пак ще снимам. И не се бойте. Довиждане. Не забравяйте да се абонирате. Чакайте сега. И